Руски военно-транспортен самолет с 39 души на борда се разби в Сирия, съобщи Руското министерство на отбраната. Самолетът Тан-26 се разби по време на кацане в района на руската военна база край Латакия, Хмеймим, вчера следобед. В самолета е имало 33 пътници и 6 членен екипаж. Всичките пасажери на борда са били руски военни. След падането на самолета никой от тях не е оцелял. Според съобщението на военното министерство на Русия, причината за трагедията вероятно е техническа неизправност. По-късно от военното ведомство уточниха, че не разполагат с данни по самолета да е бил откриван огън. Съобщението на Руското военно министерство също така се подчертава, че Министерството на отбраната ще окаже помощ на роднините и близките на загиналите в катастрофата на военно-транспортния самолет Ан-26 в Сирия. Президентът на Руската федерация Владимир Путин изрази съболезнования на роднините и близките на загиналите, а също на целия личен състав от Министерството на отбраната във връзка с загубата на техните колеги.